Има. Знаете как се кова? Ома се да скора. Ой, с главата, от главата. Чекай, мъжина, а бе се шади. На лудия не да ми се прави. Аз от глад да умра, волен заек нищо да ям. Аз ища да ям гръбнат заек. Вземе пушката балния. Да представаш те, да ме разкача за ответ. О! Чекай, бе! Запърша! Пържи за крака! Не, краска! Дръжката мой момент! С очи разтрепени, чека той да идебне. И нож, и бог, два пъти по, ръсът се стените съте. Мънята бетенка, заечет, ей, немай. С ния тия ома скокнат, но не могат да спомогнат. То много върстиче, не могат да я намерят. И по едно време заяче вики нема. Папата той на земете изморен. Уж заяк за яден! Вземе пушката, тебе мой се гърбиш! Аз си кълбаса моя. Стига да я оправиш и за заед да забравиш. И кълбаса. После да правиш. Не чета кълбасата! Той чеше те щиксвата! Аз гладно да остана! Кълбаса ли яма! Сега, дай друг някой да направиш. Кълбасата да забравим и за ядем да забравим. Някой дай с такова свино, че нашия кем се е препил. Да, влек ядла от тебе, ма аз колко бързо разумел! Сега брайкям и фаршанги, веселете, мои драги, да пием, да пеем, фаршанги да споменеме, да пием, да пеем, фаршанги да споменеме. Я чекай да се обърнем. Абе, гостилчине, тука ли сте, бе? Къде сма, бабкино? Течи от ЦСК, кмете, абе, ти сте, бе, хора! И аз се качвам бърж на сцената да попеих малко. Брайка и сестри, добре дошли. Ние сме гостените. Я познайте откъде? Най-големата циганка от гостиле. Здравейте и добре дошли. Бъдете сигурни, че и без покана до година пак задодим. Обаче,
мислим лейния на другия ден да направим паршен, защото да се преберем. Не знае какво за бъде. Море да пием. Море да пием, вики. Море да пием, ама тази година много вина са окиснал. Аз да се намеря. Щом се намеря, добре. Добре сте дошли и ние добре сме дошли тук. И... Добре, да смисълте жив и здрав. И... Ето и групата от гостиле. Очаквайте и слушайте да видите какво съм приготвил. Палмис на всички. Благодарим, че сме поканати тази година да присъстваме за поредна година и ние на тържеството Фършанки. Приготвили сме от името на кметството, от отец Томич и от читалището по едни благодарствени писма по повод организирането на Фършанки. После ще го предадем на кмета и на секретаря, а сега ще ви попеят костилските баби. Аз се казвам Стефка. Трудна съм. И не знам от кой. Господине, станете. Искам ДНК експертиза и ви, господине. Аз просто не знам от кой съм трудна. Искам ДНК експертиза да разбера момиче ли е, момче ли е, близнаци ли са, тризнаци ли са. Нямам представа. Да. Вие, господине, вие участвате в тази история, аз се познавам и вие там. И
младия господин, където е. И той, да. Да, имате участие. Ще се разбере. Ще дойде ден, ще се разбере. Прокуратурата ще... Цаца. Да.